това, на което детето се учи в съвременната среда, се пренася и в училище. И в една част от докладите на Мембре, с които работихме, един от основните фактори за ескалирането на насилие в училищата е фактор на ескалиране на насилието в дома. По различни причини, включително и социално-икономически, и недобри семейни отношения и така нататък. Да не говорим, че на Балканите се счита, че насилието е част от възпитателните мерки и много родители просто прекаляват с мерките в рамките на възпитанието на децата си. Но анализите и на тези доклади, с които сме работили, и на тези публикации, също може да видите на портала. Цялата информация е налична, а и разбира се, винаги може да се обръщате към нас, ако искате достъп до нещо, което не сте могли да свалите или да намерите. Ние сме отворени да помогнем. И разбира се, съвети към педагозите и училищните съветници в училищата, как да работят с учителите и с учениците в конкретните случаи на насилие. За съжаление обаче, тези хора с тези специални умения, които имат, са твърде малко, за да покрият всички училища в страната. И по нашите данни, на 200 няколко ученика се пада един съветник. Тоест, не във всяко училище може да има такова лице. И е важно и други училищен персонал и администрацията да са наясно как да се справят с такива ситуации. Ами това е. Благодаря ви за вниманието. Ако имате някакви въпроси, сме на ваше разположение. Темата наистина никак не е приятна. Да, работата с ситуационните анализи, както ви казах, особено тежки емоционални ефекти имаше върху мене, но в крайна сметка напълно обяснимо, защото става дума за изнасилвани деца, за пребивани деца, за дълготраен тормоз, който не е бил хванат в зародиша си, ескалирал до там, че деца напускат училище, деца влошават изключително много успеха си, губят бъдещето си. Така че темата наистина е важна, изключително. Само факта, че я обсъждаме толкова сериозно и задълбочено, мисля, че също ще помогне. Защото в едно училище, в което правихме няколко информационни срещи с деца и с две от техните учителки, в резултат от две срещи станаха ясни три случая, за които децата успяха да ги формулират, да наместят ситуацията, да я вкарат в шаблона, който ни представяме, да я видят, че е тормоз и че всъщност много лесно би трябвало да я разпознаят като такава. И след всяка среща учителите ни се обаждаха да ни кажат, ами днес дойдоха две момиченца, които обясниха, че всъщност техни са ученички така и така във Фейсбук и тормозят жестоко. На следващата среща на момиче се беше оплакало. Тоест започнаха така на повърхността да изплуват неща. Тоест самия факт, че сме в диалог, помага. Надяваме се, въпреки негативните емоции, свързани с темата, резултата, който ще постигнем, да бъде полезен. И приканвам ви да останете в контакт с нас при всички въпроси, които имате. В случай, че желаете нещо да бъде представено в повече дълбочина, в случай, че ви трябва превод на някой документ, който там е публикуван и смятате, че е интересен пък, няма на български език, за всичко, което бихме могли да ви бъдем полезни, не се колебайте с обръчка. Благодарим още веднъж на колегите от местна инициатива Параковски, благодаря на Павел, който също участва в организирането на това събитие и пак казвам благодаря и на вас за това, че отделихте, май стана повече от час, но надявам се, че е било интересно и ще бъде полезно. Цялата тази схема, как виждате място на мъщата, като
мисля като разпространителна информация във всеки случай, като една точка, в която, към която да знаят местни учители и директори, че могат да се обърнат, за да се здобият, например, с електронен вариант на стратегия, на други продукти по, по проекта, като контактна точка, която винаги може да изиска от нас да дойдем и да организираме много събития и събития по всички начини, по които сметнете за, за добре разпространителна информация. Организатор на събития също. Много голяма част от общините по този начин правят националните доклади и става ясно, че всъщност те организират дали младежки фестивали или някакви други конкретни проекти и дейности срещу насилието, в което включват училищата, да изискват участие на ученици. От съответния надслов. Да. Аз съм не виждам конкретен въпрос в случая. Бихте ли вие с някакъв механизъм и по някакъв начин да въздействате на тази рамка, тази граница, която е 500 лица в едно училище и чак тогава педагогически съветник, което е като ограничение за бойката? Не е отпаднало това. Той е изведено много сериозно в стратегията. Имате ли механизъм, с който да въздействате в тази посока, да падне броя на децата, които са в една учителна институция? Ами ние да, с Министерството на образованието с регионалните инспекторати работим. Те в момента имат проект, който е за обучение на още 600 педагогически съветници в рамките на оперативна програма за развитие на човешките ресурси. Но специално за това изискване не сме. Те има обучават, да, аз също съм завършила за педагогически съветник. Знам как ме обучават, но знам, че и тази граница, която е на боя. Ами това е едно от нещата, които не сме коментирали, просто биха може да чуя, че всякакви деца, които са на 200-210 човека, се пада един. Ами това е педагогически съветник по статистика, но ограничението възпира много неща. Ами случайно към финансиране. А иначе нашите бюджети няма как да дофинансираме заплатата на един такъв педагогически. Той е нужен наистина. Абсолютно. Точно благодарение на подобни срещи изникват нови възможности, на които ние да, да поставим фокуса. Например, окей, обърнете сме внимание на този факт в националната стратегия. Ще подсилим, ще добавим и този момент, защо 500 трябва навсякъде да има такъв педагогически съветник. Освен това ще обърнем специално внимание на факта, че колегите от Гърция споделиха, че според тях една от основните причини за изключително високите нива на насилие в техните училища е тоталната липса на такива съветници. Те нямат педагогически съветници в техните училища. А имаме обучени кадри, трябва да кажа, че това е посока. А те казват, ето, в Англия, в България, значи нещата в много случаи са удържани точно благодарение на наличието на подобен персонал в техните училища, който на нас не липсва.